Здравейте, приятели на Словото Истината! Вие сте с проект ДНК с Йордан Йорданов. Днес продължаваме своето представяне на разумното познание, което ще структурираме в различни рубрики, за да може да имаме подкатегории на Словото и на Истината, които да проследяваме в следващите периодични издания. Сега искам да започна с това, че ще имаме две основни рубрики. Едната ще се казва Академия живот, а втората ще бъде Културен буквар. Как се стигна до тази идея да представим това знание по този нов начин, в този формат, който е достъпен до всеки един гражданин в България и по света? По принцип, по 2011 започнахме културно-просветна дейност в град Варна. Създадохме един голям просветен център, който се казваше Начало. И наистина той беше едно ново начало като съдържание, като дълбочина. Има много нови начала, но има едно първично начало на живота, именно изхождайки от абсолютните категории на знанието, които са достигнали до нас под формата на духовна мъдрост, под формата на предания, митове, легенди, знание, което се структурира във времето по различни методи и достига до нас, като различни направления, изхождайки от висшето знание, което имаме от времето, когато Логоса слезе на земята и се прояви, ние започнахме своята публична обществена дейност. 2011 година открихме едно голямо читалище, което идваха всички хора, които имаха отношение към обществения живот на град Варна, и там ние представихме десетки и десетки обществено важни теми, в които разгледахме основните направления на човешкия живот, относно това кой е той, какво е неговото предназначение, какви направления на знанието и познанието са необходими за изграждане на нашия индивидуален свят, за организиране на нашето вътрешно проявление от гледна точка на нашата по-висша духовна същност. И така, проследявайки тематиките, ние преминахме през един голям цикъл, в който се включиха много хора, не само от град Варна, от цяла България, включително и различни групи, които влизаха в нас в контакт от чужбина, от българи, чужденци, и заедно ние направихме един културен обзор на нашето минало, за да можем да поставим една здрава основа на настоящето. И ние се справихме с тази задача в този период около 2 години във Варна. След това от 2014 година основахме ново идейно общество, което се казваше Приятели на българската култура, и вече започнахме периодични обиколки в България, които продължиха няколко години. Посетихме не само големите градове, но и множество по-малки селища. Срещнахме с много хора и по-важното, че обменихме много знания в сферата на образованието, възпитанието, културата, всички направления на нашия индивидуален, групов и национален и обществен живот, и заедно продължихме да създаваме онези единици и елементи, които да влязат в съставянето на модели, а тези модели заедно съвкупно да представляват нашата задача в настоящето. И така в следващите няколко години изнасяхме тези лекции, конференции, семинари. Те винаги бяха в големи зали, в по-големите градове. Винаги входът беше безплатен и свободен, за да може всеки един гражданин да присъства и да чуе това, което ние споделяме, да сподели това, което той има да каже като личностен опит, или прочетено, или анализирано и систематизирано и в него от съзнание. И така заедно създадохме едно национално движение, в което се говореше за всички направления на нашия живот. И така поставихме началото на систематизирано знание относно възпитанието, образованието, културата, нови научни начала, които вложихме във всички направления на знанието, които ние познаваме. И така в следващия период преминахме в следващата фаза на нашето развитие, в което създадохме и форматирахме няколко книги, в които представихме частичка от това знание, за да може всеки един човек да се запознае и да има достъп чрез библиотеките, за да може да се развива и той да научи нещо ново по един изцяло нов подход за представяне на знанието. Има едно първично начало на живота. И именно това първично начало на живота ние ще изучаваме в различни форми. Затова и ние решихме да създадем една обществена академия, в която да структурираме и да представим това знание вече от опита, който ние имаме след 14 години обществена и публична дейност. Затова тази академия е формата, която
мисля, че най-лесно можем да направим един взаимен обмен. Защо академия? Защото академия, това е престижната дума, която е достигнала до нас от древните философи. И тези древни философи, които са заседавали и се събирали в разни, примерно, общностни оформени места, които са били реално градини, и оттам идва и самата дума академия за място, в което се споделя по един свободен, но така високо научен метод познание. Имаме различни академии. Една част от тях са образователни, за които всички знаем. Има академии, които са професионални, но за нас е важно, че има и академии, които са научно-изследователски центрове. И нашата задача е да създадем една академия, която да бъде наистина на едно ново научно-изследователско ниво. И това, което ние сме реализирали този момент, това, което тепърва ще постигаме в своята обществена дейност, ще бъде представено по един начин, по който да бъде достъпно до всеки един български гражданин и по света. И за това ние започваме и обявяваме началото на една нова академия Живот, която ще представи нашето обществено виждане, ще сформира нови възгледи, нови схващания и нека тези възгледи и схващания да съставят един по-голям, по-висш светоглед да изградят в българите, в които ние да имаме ценности, една база от ценности, идеали, които да бъдат високо хуманни, нравствени, в които познанието да бъде поставено по един хуманен начин и да бъде в полза на висшата същност на човека. Тоест науката и всички други направления на познанието трябва да бъдат поставени в формат, в който да обслужват висшата духовна същност на човека и да организираме бит и култура, в която ние да се развиваме възходящо. Академията, която решихме да представим на вашето внимание, ще се казва Живот. Защо Живот? Защото това е едно от най-важните смислови категорийни понятийни понятийни същностни думи, които съществуват, защото животът е това, за което всички говорят, независимо от това, кое направление разработват. Защо решихме да създадем академия? Защото през всичките тези 14 години, в които ние обикаляхме България и представяхме нашите постижения, ние всъщност участвахме реално в събуждането на националния дух на българите, в повдигането на тяхното народностно съзнание. Обиколихме всички стари форми, които бяха в състояние на застой, може да се каже, читалища, библиотеки и други форми. И заедно ние събудихме този позадрямал български дух, който има хилядолетни традиции в сферата на познанието, сферата на любознанието, любомъдростта и други категории на човешкото познание. Преминавайки през тези форми, ние се свързахме с десетки и стотици хиляди българи и заедно започнахме да вървим по един нов път, по който ние сме длъжни да преминем на една още по-висока фаза, в която то да бъде препознато като научно познание, защото категориите на науката, те са научно-изследователски, те са логично проверими, но те също така проследяват една културна нишка. Освен сухото научно познание, имаме и вътрешно разбиране за процесите, което вече се нарича културология или култура на човешкото развитие в индивидуален, групов, колективен, обществен план. В същото време ние трябва да преминем и към това, от което изхожда формирането на човешката култура, а това е именно човешката духовност. И така Академия Живот ще обхваща направленията на живота, истината, възпитанието, образованието и творчеството, или това е една абревиатура, която обхваща всичките тези направления. Животът е този, който дава началото, истината е тази, която предава смисъл и съдържание на нещата, възпитанието, тук ние имаме изцяло нови разработки, които тепърва ще представяме на човечеството като научно познание. Това нещо ще бъде структурирано в образователни форми, за да може творчеството да се събуди във всяка една душа, която иска да се развива еволюционно. Тоест, ние трябва да знаем, че има определени еволюционни скокове в човешкото развитие и именно времето на 20 и 21 век е такова в развитието на народностният организъм,
на българите. Тоест тази Академия Живот, ще събуди животът в душите на хората и тези души, които се проявяват през нашия организъм като ум, сърце и воля, имат нужда от структурирано познание, защото нашите наблюдения относно нивото на днешната наука, нивото на днешните разбирания за духовност и култура има много големи празноти, които се личат в липсата на ясна понятийна система и това, което е много по-ясно видимо, липсата на система от знание не само по хоризонталата, но и особено по вертикалното разбиране за еволюцията и въобще за произхода и еволюцията на човека. Затова ние ще възстановим тези липсващи фази и тези исторически етапи, през които ние се развиваме, за да можем да стигнем по един много по-разумен начин към настоящето, за да можем да имаме едно светло, разумно и добро бъдеще. И така, Академия Живот е тази, която ще раздвижи умовете, сърцата и душите на хората и ще ги подпомогне в тяхното развитие и еволюция. Има различни видове академии. Академия означава научна организация или висше училище. Академиите на науките координират дейността на научно-изследователските институти и другите научни организации. Образователната академия, като висше училище, осъществява обучение в сферата на висшето образование в едно направление на науката или изкуството. Извършва фундаментални и приложни научни изследвания в същото направление на науката или изкуството. Терминът се използва също за училища от по-ниски образователни степени, най-често специализирани в професионалното образование, например Полицейска академия, училище за полицаи и подофицери, както и за училища, школи и прочее, които не предлагат степени. В България има научни академии и висши училища. Към 2021 година научно-изследователски организации в България с такова име са Българската академия на науките, Селскостопанската академия. Съществували са също и научно-образователни обединения на висши училища от определена научна област – Селскостопанска академия през 1970-те години, Медицинска академия и Академия за обществени науки и социално управление през 80-те години. Думата академия имат в имената си висши училища, свързани с науката, изкуствата, танците, музиката, включително МВР, военни. Българската академия на науките и изкуствата БАНИ е сдружение с нестопанска цел. Има и разширено понятие в използването на думата академия, не е ограничено с никакви нормативни документи. На практика всяка организация или дейност може да се нарече академия. Затова има и Национална академия по разработка на софтуер, професионално обучение, Академия за мода, Детска академия и много други. Като извод може да се каже, че понятието академия се размива по смисъл и предназначение. Ние ще се опитаме да придадем на Академия Живот научен и образователен характер с реален принос в стойностите и категориите на живота. Академия Живот ще даде една нова смислова структура на нашето разбиране относно това какво е живота и откъде проистича той. Аз смятам, че човечеството има да допълва празноти относно това каква е неговата духовна парадигма и какво е нашето същностно разбиране относно това кои сме, откъде сме, къде се намираме и на къде вървим, какво и кой ни е създал, какви сили работят вътре в нас и каква е посоката и насоката, която може да ни изведе в един възходящ еволюционен поток, в който ние можем да достигнем до по-големи висоти в нашето проявление в различните направления. Тоест, животът има свой происход и за него ние можем да научим от знанието, което е дадено преди нас. Чисто исторически, ако направим една ретроспекция, когато българите са тези, които живеят на Балканите от древни времена и започват да се разселват и създават своята втора същностна проява, която се намира в района на Двуречието, ние можем да разберем, че и на двете места има големи повторения в топонимията, в имената на хората, които се проявяват, въобще в народностния организъм се проявяват едни и същи смислови категории и едни и същи
думи, което показва тяхният първичен общ произход. И така от плочките, които са намерени в района на двуречието, ние можем да разберем, че Богът на тези прадревни хора е всъщност Бог Ан. И именно знанието за този Бог Ан или Бог Анук ние можем да намерим в народното предание и знание както на балканските българи, така и на българите, които са живяли в двуречието и са създали втора дъщерна цивилизация, която се е наричала Ази Урия. Бог Ан е този, който е записан в плочките, в които са намерени в двуречието и който достига до нас в структурата на български език и българската култура. Синът на Бог Ан се нарича Бог Бал и Бог Бал е този, който е първият Бог, първият цар и жрец на земята, от който започва човешката еволюция и развитие. Това обяснява как Бог Бал или това име Бал, тази сричка, може да бъде намерена абсолютно във всички форми на държавност, култура, топонимия, както от дълбока древност, така и до нашето настояще. И именно проследяването на името на Бог Ан и неговият син Бог Бал може да ни даде разбиране, че между древните цивилизационни центрове и отделните регионални култури, които ние наричаме градове, държави, има някаква вътрешна връзка. И тази връзка, приятели на Словото, истината е народностна, защото всичките тези хора имат общо генетично начало, общ език и вследствие ще видим, че създават различни части на една култура, която в няколко хилядолетия по-късно се сглобява в една обща духовна парадигма, която се проявява в българската държава в периода от 7 до 10 век, когато се поставя началото и на нашата настояща култура, която има своето начало от 9 и 10 век. Тоест, Академия Живот ще представя едно систематизирано знание относно това, какво е живота. Изхождайки от християнското научно познание, ние можем да кажем от Светото Писание това, което ни е дадено, че първопричината на живота се проявява чрез своя дух и именно битието на този първичен дух на Вселената е този, който ние проявяваме, който ние изучаваме и той е този, който се проявява вътре в нас. Именно проявлението на този Божи дух дава различните изяви, които ние категоризираме с различни думи и това са именно първичните принципи на живота, които се наричат любов, мъдрост и истина. Или любовта е тази, която ражда живота и именно изучаването на живота като състояние на съзнанието, състояние на материята, състояние на вътрешните взаимовръзки, това е, което дава истинското познание за човека, това, което храни нашата вътрешна висша същност. Именно изучаването на живота и влизането му като понятие на система във всички направления на знанието показва, че има един първичен изначален живот и именно този живот е този, който придава разумността на човешкото начало. Този живот ние можем да го видим примерно чрез науката, когато говорим за физика, когато говорим за астрономия, математика, всичките тези науки изучават космоса като проявление на единно начало. Когато изучаваме други науки, които разглеждат естеството на живота, това, което са минерали, растения, животни, човек, те разглеждат други аспекти на човека. Когато говорим за създаване на общности, тогава вече е създаден друг понятие апарат, но добре е да обърнем внимание, че във всяко едно смислово понятие присъства и думата живот, което показва, че има едно общо разбиране, че цялата Вселена представлява един организъм. Затова ние си говорим за индивидуален живот, за групов живот, за семейен живот, за социална среда, говорим за обществен живот, народностен живот и въобще общочовешка култура и цивилизация. Ще обърнем специално внимание в следващи издания, че това, което наричаме цивилизация, е едно понятие. А когато говорим за културата, т.е. за културния субстракт, ние говорим за нещо, което е най-доброто, което може да роди тази цивилизация. Защото цивилизацията обхваща основно материалния живот на човека, това, което можем да намерим като материална археология, като различни възгледи и схващания, но не всички възгледи са разумни и не всички възгледи произтичат от този първичен живот, който се проявява в нас и ни повдига нагоре. Тоест, ние си говорим за разумен живот и именно разглеждането на изявите на разумния живот е това, което ние можем да наричаме възпитание и образование. Като специалист по
управление на образованието, за мен е интересно да разгледаме философията на живота и оттам да изведем една философия на образованието. Философия, която създава образ вътре в човека, който се проявява в неговия външен живот. И именно това създаване на образователен модел, на система от модели, които създадат национален образователен модел на българите, е това, което ще бъде наша задача в нашите изяви. Тоест, ние говорим за живот, който се проявява на абсолютно всички нива. Първичен живот на сътворението, живот на космоса, живот на структурите и системите в космоса, които се наричат галактики. Тези галактики се делят на слънчеви системи и ние като хора живеем в една такава слънчева система. Центъра на нашата система е нашето Слънце. Ние се намираме на една планета, която сме нарекли Земя. Съответно се намираме в различни географски точки на тази планета и вече изучавайки еволюцията, която ние имаме в тази подчаст, като раса, като регионална култура, като държавностни форми, като национални модели, които са в различните направления, това е което ще даде един правилен подход към изучаването на човешката същност. Това, което аз мога да констатирам от моите наблюдения, е, че в момента това, което наричаме наука, това, което наричаме религия, това, което наричаме митология и друго, се представя в насипно състояние като факти, между които няма ясно разбрана систематична логическа връзка. Това е защото тези хора, които разглеждат тези въпроси, ги разглеждат само отдолу нагоре, т.е. те влизат в една стая с затворени очи, започват да пипат стените, да пипат предметите, да пипат меблировката и да описват, без да могат да кажат ясно какво би имало в тази стая, ако бяха с отворени очи. Тоест, ние ще представим и този подход отдолу нагоре към изучаването на живота, но ще го представим и отгоре надолу като същностна идейна концепция и това нещо може да бъде проследено и от писмените сведения, които ние имаме. Когато говорим за знание, за философия на знанието и разглеждаме живота отдолу нагоре като проявление, т.е. чрез различните науки, които изучават естеството, ние обаче имаме и реално знание от нашите деди, което е достигнало до нас под различни направления на знанието, за които споменахме. Примерно, балканските българи си имат своя история, която била записана в 3-2 хилядолетие преди Христа. Съответно, тези българи, които са били в дворечието и са се наричали така Балги, Ури, Балк, Ури и по други народностни имена и Ази, Ури, всичките тези хора също са оставили свое писмено наследство, което намираме в плочките, от които можем да разберем за Бог Ан и за неговия син Бог Бал, от който проистича всяка една държавност в този регион. И именно разглеждането на историята на тези хора, ние можем да я наречем началото на създаването на расата на балите или бялата раса. Бялата раса има свое начало, има свое развитие и своя еволюция. От писмените сведения ние можем да разгледаме няколко културни периода. Първият културен период е на бог Озирис и на Изида, който исторически също може да бъде изведен ясно. Следващия период е на тяхния син бог Хор и вече оттам нататък ние говорим за родоначалника на балканските българи, който им дава знание, култура и развитие. Рубрика «Културен буквар» с Ани Василева. В живота общуването между хората се извършва чрез речта. Всеки човек показва набор от думи и изрази според своето ниво на развитие, образование и култура. Словесното общение обединява хората и помага за обмен, комуникация, както в битовия и социалния живот, така също и на работното място. Под култура ще се разбира време за развитие на обществото, в което то възприема и доразвива характерни ценности и познания в науката, изкуствата и бита и цялостния му подем в умствено и духовно отношение. В науката и нейните направления, според предметите и дисциплините на изучаване и приложение, се налага употребата на специализирана терминология. В образованието е добре да се показват най-високо хуманни идеи и ценности.
Когато се пишат учебници, помагала и научни книги, авторите би следвало да са добре запознати с материята и основните аксиоми и закони, върху които се поставят и научните модели за работа в практичния живот. Колкото е по-високо изстигнат духовно и морално един народ, толкова и по-богат ще бъде в своя физически свят. Условията на живот са пряко свързани и зависят от примера и деятелността на родители, учители, министерства и литература с високо хуманни идеи и категории. Всичко, което проявява човек, е резултат от моделите на поведение и в социалната среда. Днес човечеството е изправено пред избора дали да продължи напред и нагоре, спазвайки принципите и законите на живата природа. Природата и земята, на която съществуваме и се развиваме, са наш прародител и всичко, което ние проявяваме спрямо тях, дава ответ и на нашия живот. Все повече хората виждат и разбират, че за да има всеобщо спасение на човечеството, е нужно да се проявява висшата любов и хуманните възгледи и идеи, уважение, обич и сътрудничество. Търговският принцип, който управлява световния ред и икономика, действа на модели като конкуренция, реклама, придобиване на максимална печалба и увеличаване на материалните богатства. Щастието и удовлетворението от живота обаче зависят и от вътрешното състояние и здраве, които не могат да се купят с пари. Физиката е наука, според която освен физическото привличане като форма маса на телата, се разглеждат и сили, електричество и магнетизъм, енергия, мощност и други показатели извън представите на човека като видими обекти. Телата, както в природата, така и в живота си взаимодействат помежду си, отдават и отнемат енергия. Проявяват се и вътрешни и външни сили по отношение на човешкото тяло, насоката на движение и развитие. Тези феномени и явления винаги оказват положително или отрицателно влияние върху човека и неговия живот. Независимо от образованието, местообитаването, народностната принадлежност, бит и култура, има хора, които се движат по течението на живота, но и те са под влиянието на сили и фактори и дори да нямат разбирането за това. Човек се стреми да има принадлежност към групи, общества, народ, за да оцелява по-лесно и да се вписва в общия модел на съществуване и движение. Има и личности, които и в миналото и в сега оказват влияние върху по-големи маси от хора. Било то народностни, с духовна насоченост, социално-битова ориентация и други подгрупи на предпочитания според научни, културни, социални, етнически и битови сегменти в общия механизъм на живота. Необходимо е обаче движението в еволюцията да се извършва от личности и от гении, от творци, хора, които водят еволюционно, духовно, ценностно и морално цялото общество. Те да бъдат примерът във всяко едно отношение и по техния пример, тяхното гениално творчество в образователната и научната сфера, всички ние да се учим и да бъдем по-добри, за да се обединяваме в доброто, в името на любовта, за повдигането на духовното съзнание на всички отделни индивиди. Културата е направление и организъм, в който се включва цялата подредба от научни открития, схващания и дейности, както в интелектуалната проява на човека, така и в проявите на всички видове изкуства, на сцената, в изобразителното изкуство, в образователните методи и всички сфери, свързани с обществения, социалния,
битовия живот. С идването на Бог Син или Бог Слово и неговото въплатяване на земята и Словото стана плът и заживя между човеците, вече имаме един нов еволюционен етап в развитието на човека. Светото писание, това е сбор от множество книги, които са групирани, и ако ние ги прочетем много внимателно, с много голямо уважение, можем да кажем, че освен духовната категория на тази свята книга, в нея има и множество исторически препратки, които показват за разселването на балканците, за тяхните форми и начин на живот в Азия. И именно тези градове, които се описват в различните книги, различните направления и народностни общности, проследяват родоначалието и зараждането и развитието на тези хора, които съставят днес културното естество и културната същност на бялата раса. Тези хора са разселени във всички европейски народи в момента, но все пак на Балканите е запазена една много по-голяма дълбочина. И ако ние разгледаме книгите от Старият и Новия Завет, това, което те ни дават като символно познание, като духовна парадигма, ние можем да разберем, че човечеството има своето дълбоко минало, в което той е преминало през различни фази на развитие, и вече когато Бог Слово или Бог Син се ражда на земята, започва един изцяло нов етап. Днешната наука и днешната западна цивилизация смята, че хората до идването на Христа са били едва ли не аборигени. Ние така имало е развито наука и познание, и това нещо ние можем примерно да го докажем най-елементарно чрез астрономията, математиката, смисловото разбиране на космоса като взаимни процеси между отделните обекти и субекти. Така че ние можем да кажем, че имаме знание до Христа, и вече с идването на Христос се поставя едно ново начало за човечеството. Християнската парадигма обхваща човека по един много по-висок качествен начин, защото тя вече дава връзката с най-висшите степени на разумността, и когато ние разглеждаме живота и делото от този период, ние можем да кажем, че се поставя началото на една нова наука. Тази нова наука трябва да бъде поставена в ясни категории, да се структурира в понятие апарат и да се разбере каква е същността и естеството на човека, и именно разглеждането и разбирането относно това какво е човек, какво е неговото естество, какво е неговата същност, биха могли да бъдат едно много сериозно същностно начало за създаване на образователен модел, в който да се съдържа както нашето древно минало, така и всички идейни и културни достижения, които се развиват в последните 2000 години. Ние няма как да се самовъзприемаме като технологични форми, защото в нас има нещо, което стои над материята, над тази най-гъста материя. Именно изучаването на това, което ни се дава по вътрешен творчески път, би засегнало нашето висше еволюционно развитие. И така, ние продължаваме напред. Обявявам началото на създаването на Академия Живот, началото на нейното публично проявление, и нека тази Академия Живот да даде началата на разбирането в науката, в културата, в духовността, да създаде в България нови модели, които да прераснат в национален модел, и нека този успешен модел да замине за всички народи, които имат отношение към културата, към истината, към доброто и разумното, и нека всички ние заедно да вървим напред и нагоре. Благодаря ви за вниманието.